Шест трактора Беларус бяха представени на вниманието на гостите на изложението «Селското стопанство и всичко за него в Добрич». Достъпната им цена и прословутата им здравина привличат българските земеделски производители, които са доволни от подобрената визия на машините и усъвършенстваните им характеристики. Трактори Беларус имат голяма традиция в България. Значи, български фермер и механизатор, който управлява с трактори, хубаво познават тая техника. Техника доста проста, лека в експлуатации. Много лесно да направиш някакви, да изправиш някакви повреди, които възникват по време на експлуатация. Значи, и второ нещо, за тая техника имаме доста голям склад с резервни части. Значи, след гаранция правим сервизно обслужване. И не отказвам хора да помогнем да експлуатират наши трактори по цяло време на тяхния живот. Представените трактори са с мощност от 85, 95, 105, 140, 160 и 212 конски сили. Един от интересните модели е 20-22-4. Сериозна машина е. Предполагам, че ще се справя добре с обработката на земя, защото нашата земя е пригодена особено за руска техника. Това е. Като дизайн малко прилича на западните, гледам климатик, има оборудване с фарове от всякъде, кабината е с голям просвет, от всякъде има обзор, колонките са тънки, аспуха е скрит за дясната колона, като цяло ми харесва. Нашата почва е доста твърда като за обработване и може би те са най-надежните машини за обработка на нашата земя.